Има една истина, която повечето мъже чувстват, но рядко признават. Без значение колко усилия полагате, опитвайки се да я впечатлите, да покажете интерес или да докажете своята стойност, често има момент, в който всичко се променя. Нейната реципрочност се забавя. Вниманието й отслабва, дистанцира се. И през повечето време това не е защото правите нещо нередно, а защото несъзнателно нарушавате невидимите правила, които управляват женското привличане. Тези правила действат под логиката и съзнателната мисъл. Те са инстинктивни, вкоренени в еволюцията и реагират предимно на вашата емоционална стабилност, как се справяте с стреса и насоката на живота ви, не на ласкателства, чар или усилия. Много мъже смятат, че това да си мил, последователен или внимателен създава привличане. Но истинското привличане е по-дълбоко. Жените усещат увереност, емоционална сила и енергия много преди да забележат думи или жестове. Женското привличане не реагира на обяснение или убеждаване. То реагира на присъствие, емоционален контрол и устойчивост. Когато разберете това, спирате да гоните реакции и започвате да влияете естествено на това как тя се чувства около вас. Истинското влияние никога не идва от опит да бъдете харесвани. То идва от присъствието, възприятието и перфектното време. Силата се усеща тихо, дори когато е необяснима. Първата тайна – невидимата сила на присъствието. От момента, в който една жена ви забележи, тя създава впечатление, почти мигновено и несъзнателно. Тя не съди вашите шеги или остроумни реплики. Тя усеща вашата енергия, увереност и вътрешна стабилност. Това тихо впечатление изгражда привличане от самото начало. Повечето мъже пропускат това и се опитват да впечатлят, като говорят твърде много, обясняват се или реагират твърде бързо. Тези поведения тихо сигнализират за несигурност. Важното не е какво казвате, а емоцията зад вашите действия. Отчаянието, търсенето на одобрение или прекалената реакция намаляват привличането мигновено. Присъствието е по-важно от думите. Спокойната поза, стабилните движения и емоционалната неутралност съобщават за независимост и самоконтрол. Когато не бързате, не се въртите или не търсите потвърждение, вие сигнализирате, че сте здраво стъпили в собствения си свят. Тази спокойна увереност естествено разпалва любопитството. Емоционалната неутралност не означава да сте студени. Тя означава да контролирате вътрешното си състояние, независимо от нейното поведение. Вие наблюдавате вместо да реагирате. Реагирате съзнателно, а не импулсивно. Всяка пауза, всяка контролирана реакция засилва вашата сила. Независимо дали е бавен отговор или мълчание в разговор, запазването на спокойствие предава сила. Мълчанието, използвано правилно, демонстрира емоционална стабилност. Колкото по-малко се опитвате да изпълнявате или обяснявате, толкова по-силно е вашето присъствие. Езикът на тялото подсилва това. Отпуснатата стойка, равномерното дишане, спокойният зрителен контакт и контролираните движения сигнализират за увереност. Жените не анализират това съзнателно, инстинктите го правят. Решенията за привлекателност често се вземат подсъзнателно за мигове. Овладяването на това изисква практика. Запазете спокойствие. Говорете съзнателно. Намалете нуждата да впечатлявате или да преекспонирате. Всяко подобрение засилва естествената ви привлекателност. Мъж, който въплъщава това, не гони внимание. Неговото присъствие тихо предава стойност. Не можете да контролирате нейните реакции, но можете да контролирате как се представяте. Когато излъчвате спокойна сила и вътрешна стабилност, привличането ще последва естествено. Спирате да се притеснявате да кажете правилните думи. Самото ви присъствие е магнитна сила, мощна, уверена и невъзможна за игнориране.